Какво става, хора? Аз казвам Тонката и днес ще играме Майнкрафт. И така. Почва се. Играл съм я тази игра много години подред. Колко апдейти и какви ли не неща, до сега ще видите какви неща има. И сега не играме на оцеляване, такива неща, не играме на... Ето. Тази къща сам съм я създал. Създал бе. Чакайте да я видите. Ето я. А от тук започва банята, откъде са ти оръжия, не знам. Ще ви кажа някой друг път. А от тук е банята. Ето. Сега ще ви покажа нещо много хубаво. От тук натискам, затваря се вратата, а от тук натискам, отваря се вратата, но се пуска и водата. Също като истинска душ кабина. Ето, натискам. Спира водата. Няма. Душ кабината някой друг път ще ви покаже. Имам едно подземи. Също. Това не го гледайте. Откъде се взета? Чакайте да видите моя уникален меч. С един удар, братче. Само е така пратя да се махне. Ето. Ето тук съм направил външен. Ето и това как съм го създал. Ето оръжието. Да, може да стреля. И ето е нещо като летна кухня. Нещо такова. Има самолети, има всичко има. Сега ще ви покажа и другата къщичка, но трябва да спием. Но много хората от вас, некои избират Майнкрафт. Така го знам. Но някой друг път ще ви покажа и видеоклип с Brawl Stars. Купи съм. И така, дали тук ви показах дневната. Още се пекат тия неща. Така. Целявайки, да ви кажа, не е лошо. Ето я, ама трябва да ви я покажа следващия път. Ето, само да спиеме и всичко става. Ето е тераската. Тук. Това е нещо като асансьорче, ето. А това тук са нещата, което направих този меч. Епа сега, по-толкова. Ето тук прозорчето. Може да си гледате тук. Това изглежда като някаква крепост. Там, къде ви показвам. Е там. Ето е и тераската. Бойлера и душ кабината трудни беха. Ето, даже сами може да видите как става тази работа. Батерия няма. Нищо. Ще снима докато не се изключи. 5 минути. И време да ходим на пътешествие.
Така, слагаме този щит и меча. Да ви кажа, трудно се правят нещата. Ето е дневната, масата къде съм я създал. В кабината ви показах. И така, ето е кухнята. Като цяло не е лошо, нали? Пишете долу в коментарите. И още се пече това месо. О, дигнахме лево, това е супер. Добре, дигаме левел. Дигаме още един левел. О, добре, бе. Добре. И сега е време да убиваме някои неща. Добре, за сега спокойно. Малко да разследваме. С един удар, с два удара убиваме прасето. Ама това ще ви го покажа някой друг път с хак. Така повече демидж взимате, като отскочите и ги ударите. Много повече демидж им взимате. Колкото знам. Така. Ето. Иначе може пак да убиете с един удар. Зависи какъв меч имате. Сега ще имаме кралата. О, обаче няма да убивам, защото има беб. Или пак. Я да убиваме. Какво ме интересува? Стига толкова. И тебе ще се убия. Не. Чака да убия тези камили. Не знам какви са, но чака да убиеме този кон. Или да го убитомиме. Какво ще кажете? Трябва да го убитомим. Това се стана! Ега тякото. Не. Трябва да го нахрана с нещо. Ай, язим го. Не дал. Значи ще го убия. Ай, стига тук. Леле, мамка му, къде се взимат тези конове, бе? Коне, бе? Стига толкова. Тя ще убива. И така влизаме в каштурката. Или през нощта най-добре да излезнем. Не е спрял. Извинявам се. Просто не съм видел къде е това. Само начало, врач. Божечко. Но иначе като цяло, пишете долу в коментарите дали играя с хак или не, но аз ще ви отговоря. И така, както казах, ще спра за малко видеото и кога стане
тъмно вечер, тогава ще играем. Довиждане. И така, както казах, малко по-късно ще играем да може да убиваме клипове, така нещо си, зомбита, нещо такова. И сега почваме. Ето, излизаме. Може ще дойдем да спи. Или докато не стане сутринта. За всеки случай имам ето щит. Меч. Меч имам. Използваме. Той нещо ми сплаши. Или някой друг път. И довиждане, пичове и пичаги.